Здравейте, личари! Днес ще ви покажа как да си изберете очила по формата на лицето и по вашите черти. Но преди това ще ви покажа едно нововъведение в слънчевите очила, а именно в един от моделите на Leech. Това е така наречената Active to Black Premium леща. Ще ви покажа какво представлява тази леща. Благодаря ти! Това е лещата Active to Dark Premium леща, която, когато е необходимо, се затъмнява, а когато трябва, изсветлява. Кристално виждане на H4X модела. Този модел, като го извадих от кутията, лещата му беше абсолютно светла, с едно прозрачно стъкло, а сега се е затъмнил много заради слънцето. Сега отиваме да ви покажа кой цвят леща за какви условия е най-подходяща. Ай да ходим на тъмно! Да започнем от там какво е поляризация. Слънчевата светлина се пръска във всички посоки, тя рефлектира върху плоската повърхност. Тази рефлекторна светлина се нарича поляризираща. Поляризиращите очила имат такъв филтър, който неутрализират, абсорбират и поглъщат тази рефлекторна светлина. Рефлекторната светлина се получава върху плоски повърхности, като например върху капака на колата, върху локвите на пътя, върху реки, язовири, морета, океани. Разликата с поляризиращата леща и без нея е огромна. Тези филтри са създадени да неутрализират така наречената хоризонтална светлина. За хора с свръхчувствителност към светлината, ако имате мигрена, ако карате на дълъг път, така че да нямате рефлекторни изображения, било то от локвите на пътя или от други разни обекти. Ако обичате да карате на дълъг път, са подходящи и за вас, защото премахват отраженията от стъкла и от витрини. При риболов тази леща е задължителна, защото виждате къде са рибите и може да им метнете пред устата. Дава наистина огромно преимущество на рибаря и заради това е задължително да имате поляризирани очила. Другото нещо, което е много важно, защитата на окото, на самото око и на кожата около окото от вредните лъчи на слънцето. Така наречената защита UV-400, която Leech имат във всички очила, в ниския, във високия клас. Това също е много важно, да не говорим, че при риболов задължително трябва да се носят очила, без значение какви, защото може да ви удари примамката в окото или да ви се закачи кука около окото, което е много опасно. Дори и да сте предпазливи, винаги имате някой злухав колега покрай вас, който като види риба и се разтрепери, може да ви закачи. Не дай си Боже в окото, така че очилата са задължителни. Казвал, винаги съм го казвал, особено при децата, те не внимават, така че винаги носете очила по време на риболов, без значение дали навън е тъмно, светло, има подходящи лещи за всяко време през деня. На мен са ми много полезни и за друго, освен за риболова. Като си загубя нещо в реката, го намирам по-лесно, като го няма отражението. Било то при мамка, като си сипа кутията, като си загубя телефона или все такива неща, които лично на мен ми се случват доста често, ми е по-лесно да ги намирам с очилата. В реката, ако е плитко, разбира се. След всичките тези изредени бенефити от очилата с поляризация, няма причина да не си вземете такива очила, дори и да не сте рибар. Единственият минус на тези очила е, ако сте пилот на самолет, капитан на кораб или човек, който управлява машина с много електроника по нея. Защото тази поляризация, ако не знаете, поляризацията може да накара екрана на електронните ви устройства направо да стане черен или да изчезне. Понякога помага, особено при сега при цените на бензина, като искате да сипете 50 литра, поне няма да виждате циферблата с тях колко пари се върти. Компютрите, телефоните също имат поляризиращи филтри и когато те се засекат с тези на очилата, се появява едно такова неутрализиране и направо дисплея изчезва. Разликата между качествените и некачествените очила, между евтините и скъпите очила е в лещата, в качеството на изработката и в рамката. Поляризиращия филтър се прави по един и същи начин, мисля, че във всички. Не си купувайте очила от бензиностанцията, от събори, от пазари, такива за по 5-10 лева, защото вместо да ви помогнат и да ви предпазят очите, те ще ви навредят. Направо ме впечатление, че като влезне някоя двойка в магазина и момичето иска да купи нещо на приятеля си, често се спират на очилата и те им избират с кои очила да носят. На нас не ни прави такова впечатление, защото като ходиме на риболов, няма кой да ни гледа, особено по дивите реки. Дори да изглеждаме нелепо, няма кой да ни види, но все пак това е важно. В серията Leech има доста модели, които може да си носите не само за риболов, а и по принцип в ежедневието. Аз съм един от хората, които има такъв проблем заради формата на лицето, за което ще говорим малко по-късно, какви очила на каква форма на лицето подхождат. Имал съм доста очила, с които изглеждам нелепо. Или са ми прекалено малки, или са ми прекалено тънки, защото имам голяма глава. Проблема при рибарските очила е, че повечето са спортни модели и са еднотипни. Има 2-3 типа очила за риболов и до там. Именно оттам идва идеята на шведите и създават Leech. Създават огромно разнообразие, така че хем да се чувствате яко, хем да имате готини цайси, с които да изглеждате добре, хем да си ги ползвате за риболов. И заради това правят това огромно разнообразие на модели. Може да видите всички модели, за които ви
говоря в другото видео, в другия канал Twitch Fishing Shop. Ще оставя линк долу в коментарите, може да го видите и тук горе. В нета има хиляди методи, които може да си изберете очила, триъгълна форма на лицето, кръгла форма на лицето, квадратна форма на лицето. Именно това мене само ме обърква. Сега ще ви кажа най-лесният начин, по който може да си изберете очила онлайн. Първо си мерите широчината на лицето. Имате широчина на лицето, дължина на лицето и характерни черти на лицето. Започваме с широчината на лицето. Мерите си широчината на лицето от слепоочията. Повечето брандове имат размери точно на тази рамка тук. Каква е дължината от тук до тук? Ако я няма, може да се обадите на twitchfishing.com и да попитате, ако ви интересува някой от модела на Leech. Каква е най-често срещаната грешка? Хората си взимат по-широки очила от лицето, което не стои симетрично и не стои добре. Хората усещат кое е стилно и красиво именно в симетрията. Това е някакво вродено чувство, т.е. ако си вземете очила, които са много по-големи от главата ви, няма да стои симетрично, съответно няма да изглеждате добре. Също важи, ако сложите много малки очила. Ето виждате как изглеждам с тези, понеже лицето ми е голямо и с тези стоя добре. Но вижте сега един друг модел, който много си харесах, обаче не ми стои добре. Това е модела Титаниум. Много як модел, обаче вижте за какво става въпрос. Просто са ми малки. Ето го модела, как стоят тези, които са ми малки. Другия модел, който мен лично ми харесва от Leech, ето тези. Тези мисля, че са 60 кинта. Малко по-късно ще говорим и за големината на лещата. Ето, тези ми стават отстрани, обаче понеже лицето ми е кръгло и не стоят добре. Дори хората да не са скулптори или художници могат да различат, когато нещо е несъразмерно и очилата не ви стоят добре. И не изглеждате добре с тях. Второто най-важно нещо е дължината на лицето. Като се мери от тук, от челото до брадата. 1,5 пъти по-дълго лицето ви от ширината, значи имате издължено лице. Ако имате издължено лице, подходящи за вас са по-големите лещи. Ако сложите очила с малка леща, с теснена, ще накара лицето ви да изглежда още по-дълго, отколкото е всъщност. По същия начин е, ако имате по-тясно лице. Ако имате по-тясно лице и сложите големи цайси, ще изглеждате като мухата Цеце и пак няма да е яко. Заради това трябва да си сложите такива, които са с по-тясна. Общо взето, това са такива елементарни правила, с които може да си изберете цайси. И третото нещо, което трябва да се съобразите, когато си изберете цайси, е чертите на лицето. Дали имате заоблени черти, аз имам заоблени черти, или остри рязки черти. Ако сте микс между тези двете, вие нямате проблем, ще ви отидат всякакви видове очила. Но ако сте с заоблено лице или с рязки черти, трябва да се съобразите с няколко неща. Аз в случая съм с обли черти и на мен няма да ми подхождат обли очила. Под обли очила имам предвид, ето вижте как ми стоят на мене обли цайси. Тие са ми крайно неподходящи, обли и едно, че са обли, второ, че са малки. Общо взето това е неспазване на трите правила. Докато най-много ми отиват тези, които са с по-остри рамки. Тези са с доста рязки ъгли и съответно ми подхождат много повече на лицето, отколкото предишните. Така че на мен ми подхождат такива с тази форма. И съответно обратно, ако са ви по-остри чертите, си избирате очила с кръгла форма. Аз ако си сложа тия Джон Ленънките кръглите, направо ще съм трепач. Жалко, че няма такъв модел, който да тествам и да ви покажа за какво става въпрос. Всичко това, което ви обясних за формата на лицето и по какъв начин да си изберете очила, Leech са го направили в тест. Може да отидете на сайта им, отдолу ще оставя линк в описанието. Избирате си какво ви е лицето, широко, в случая аз съм широко. Следващия въпрос е дали сте професионален рибар, дали просто обичате да ходите около водата, да карате лодка, водно колело и така нататък, или за риболов и ежедневна употреба. Пише се тук Professional Sport Fishing. Professional Sports Fishing. Въпреки, че не съм professional, цъкаме professional, понеже с това се занимавам. Следващия въпрос е, след малко ще стигнем и до там и ние ще ви обясня защо го задава този въпрос. При ниска светлина, миксирана светлина или много ярка светлина? Аз ще напиша low light. Имате ли нужда от corrective lenses? Имате ли нужда от коригиращи лещи? Дали да се corrective lenses? Пиша no и ми дава резултата. И ми се падат точно очилата, които аз съм си избрал. NX400 Pro Fishing очилата и HX2 Dusk
Само че аз съм си избрал от X2, съм си избрал други два цвята на лещата, за да нямам еднакви. Избрал съм си едни такива. Много полезен тест при избирането на очила. Правите си теста, поръчвате си очилата от twitchfishing.com. Има опция преглед, така че може да си ги прегледате. Ако не ви хареса как ви стоят, да си ги върнете. Сега стигаме до най-важната част. Цвета на лещите и кога, какъв цвят да използваме, какъв цвят леща да си изберем за нас. Почвам да говоря за моята любима леща, жълтата леща. Ярко-жълтата леща в момента на всякъде я пробутват за нощно каране, има всякакви реклами по AliExpress, по бензиностанции, че едва ли не с жълтата леща имате нощно виждане. Но това не е съвсем така. Жълтата леща, тя изостря зрението и ви изостря обектите. Изостря ви обектите и контраста. Именно аз затова я харесвам за рано сутрин за риболов и при вечер за риболов, когато са най-активни рибите и когато трябва да ги виждам, а изобщо не виждам какво става във водата, тогава тя ми е най-полезна. Първоначално е измислена за ловците, защото яркостта на изображението, което виждате през нея, е доста голямо и може да виждате едва ли не на по-далече с нея, защото има голям контраст и виждате по-надалече с нея. При шофирането нощем със сигурност може да ви помогне, защото ако е с поляризация, както са всичките очила на Leech, тя маха от блясъците от обектите, но ако карате в пълен мрак, само на фарове, по-скоро би ви затруднила, защото имате още едно препятствие на очите. Но ако карате в градска среда, на магистрала, тя ви маха от блясъците и по този начин жълтата леща ви изяснява контраста и става една идея по-светло, отколкото е, като има допълнителни източници и ви маха от блясъците и така. Не ви изморява очите, така че може да се каже, че до някъде помага при нощното каране, но не са очила за нощно виждане. Докато при риболова са незаменими. Рано сутрин, в мъгла, вечер, аз без жълта леща не ходя, понякога ги ползвам и през деня, но има ли ярко слънце, направо ви изгарят очите. Затова е по-подходяща кафявата леща, тя може да се ползва общо взето през целия ден. Въпреки че ако има ярко слънце и сте много чувствителни към светлината, ще ви дразни, но е по-подходяща да си я ползвате през целия ден, отколкото жълтата. Рано сутрин, преди да е изгряло слънцето и докато няма отблясъци, няма да ви е от много полза, както и вечерта, но през целия ден може да си я ползвате също не. През деня в слънчево време може да си ползвате тъмната или светло-сивата леща. Много интересна е фотохромичната леща. Има я в по-скъпите модели на Leech. Именно когато светлината е много ярка, очилата се затъмняват, а когато светлината е по-слаба, тя изсветляват. Тоест нещо като хамелеонова леща. Тази леща Leech я наричат премиум Active to Dark Lens. Тя си мени цвета в зависимост от слънцестоенето, което е наистина брутално и доста иновативно. Лещата реагира на слънчевата светлина и в зависимост от това къде се намира слънцето, тя или се затъмнява, или изсветлява, нещо, което е адски полезно, и с тези очила си решавате проблема и може да ги носите по цял ден. Разбира се, без мъгла, рано сутрин и късно вечер. Няма как да минете с едни цайси. Аз съм фен на очилата, колекционирам си очила, както и шапки. Имам над 15 вида очила в нас. За морета и за океани е много подходяща синята леща. И то, ако сте на лодка, синята леща ви е задължителна, защото тя маха синята светлина, премахва от блясъците и не ви натоварва толкова окото, защото точно тогава очите ви се натоварват най-много, защото там от всякъде имате рефлекторна светлина. И тогава тези очила са задължителни. Това го осъзнах, като бях на Сейшелите и бяхме 7 дена в океана. Общо взето трябва да имате минимум 2 или 3 чифта очила за всякакви условия. Няма как да минете с едни, колкото и да ви се иска. Както и при въдиците. Няма как да ловите и щука и оклей с една въдица. Всички лещи на очилата Leech са с УВ защита с УВ 400, както и с поляризация. От тук насетне нещата само почват да се надграждат при 4-те вида лещи. Premium Sight Lens е изградена от 9 функционални елемента с нова технология, която ви дава кристална картина, като погледнете през тях, и невероятна поляризация. Като цяло Leech се стреми очилата да са екстремно леки, така че да са удобни, понеже ги носите през цялото време, през целия ден, и трябва да са максимално леки, така че да не ви тежат на носа. Premium Plus лещата също е с УВ защита, с поляризация, дори и ефтините очила са с качествена леща. Е, това е нещо много интересно и иновативно като продукт. Виждате вътре улеите в тези очила, те са свръхлеки. Това е моделът Cover, той е в 3 цвята и е направен да се слага върху други очила. Ако имате диоптрични очила, може да си сложите тези върху тях, защото тези филтри, които са ви се слагат с магнит, първо, че се губят лесно, второ, че са адски скъпи, и си решавате проблема с 60 кинта и си слагате тези. Така и колегата Боби.
той си лови с такива. Иначе трябваше да му показвам басовете на сляпо. Е, там е баса на книж, защото аз хванах 5 баса, той не може да ги види, не може да им метна. С тези очила си реши проблема, това е едно иновативно решение, както и това с комарник. Вижте снимка. Третата леща е Active to Dark Lens, тази иновативна леща, която ви пречупва светлината, за която ви говорех, и се сменя като хамелеон. Premium Active to Dark Lens са едни от най-бързо реагиращите лещи при промяна на светлината. Това ги отличава от другите. И последната леща, Premium Extreme Lens. Тази леща е с иновативно покритие, което запечатва самата леща и я прави много близко до стъклото, до истинското стъкло, а всъщност е много по-лека и е адски трудна за надраскване. Тази леща е най-доброто изобретение на Leitch и тя се препоръчва за екстремни водни спортове. Какъвто всъщност е риболова, при мен всичко е екстремно, аз ги изпускам постоянно, така че задължително си взимам очила и с такава леща. Очилата на Leitch имат няколко вида покритие. Едното покритие е против влага, така че да не наранява лещата, отблъсква влагата, отблъсква капките от водата, така че да не се задържат на самата леща и да я нараняват. Огледално покритие, тези са с такова, което предпазват очите от силната слънчева светлина и изглеждат вешен. Аз изех такива с зелена. UV протекцията, за която говорихме, която има във всички очила. Антирефлексно покритие, нещо, което е много интересно и много малко хора знаят. Освен антирефлексното покритие, отпред някои модели имат антирефлексно покритие и отзад, което ще рече, че ако ви влиза светлина докато шофирате отзад, може да виждате обектите отзад. Други коли, които ви рефлектират върху очилата, ако светлината идва отзад. Доста известни популярни брандове забравят да слагат това покритие отзад, а примерно очилата са им по 5-600 лева. И така се получават едни неприятни изображения, които вие не искате да виждате и да ви рефлектират в очите. Другия вариант, за да нямате такива отблясъци, е очилата да са напълно затворени. Както е модела Fish Pro, то е съвсем. Така че и да искате, не може да ви попадне странична светлина нито отзад, нито отгоре. Разликата между евтината и скъпата леща е, че скъпата се надрасква по-трудно, предпазва ви по-добре очите и виждате по-кристално през нея. Ако съм ви бил полезен с това видео, споделете го с приятели, ударете им лайк, а с вас ще се видим на водоемите.